Oh, Добре, здравейте ви, Бокс. Аз съм Веном 961. И да, знаете, това е епизод някой си... Честно да ви кажа, не знам кой епизод е това на Grand Theft Auto 3. Мисля, че съм пропуснал една или две мисии, не знам точно колко, за което много съжалявам, но... просто нямаше как, защото... мисиите изискват доста... бяха малко труднички. Но не мисля, че е някакво много фатално, като съм изпуснал мисии. Сега... не знам коя мисия да мина от двете, но... дай-ка малко е така да се поразходим преди да минем някоя мисия, е така... малко по-свободно. Да, знаете, че от доста време не съм снимал епизод. Това е поради простата причина, че... точно тези епизоди на Grand Theft Auto се конвертират доста време. Само секунде ще видя тук. Да. Исках само видя графиката се прецака така. Да, вие както знаете, доста време не съм правил епизод. Защото доста време се конвертират тези епизоди, доста са дълги. И като цяло доста занимание самото едитване на такива клипове. Да, сега ще си влеза тук по моя си начин. Ето го. Само че преди да влеза в мисията ще взема някоя по-здрава кола. Значи, да, може би съм ви го казвал и преди, но един съвет от мен, преди да влезете в някаква мисия, бъдете сигурни, че близо до вас има някаква бърза кола като Банши, Инфернос или Читах. Просто така, защото по-бързо ще стигнете и бързите коли са доста по-добри от бавните, все пак няма с някакъв ван да ходи. A reporter has been nosing around. Marie and I have taken a little holiday together until you can get rid of this perverted voyeur. He's probably out in the bay as you read this. Steal a police boat and sink his career. Да, това предполагам няма нужда да го превеждам. Тук става въпрос за някакъв дришлю, его е дришлюто. Трябва да отида и да го унищожа в задника. Първото, което е, трябва да се придвижа по-бързо. Виждате, че баншито ми спести няколко секунди от разхождане. Така че сега доста по-бързо ще стигнем до полицейската лодка. Да, може и без да влизаме в лодката да, такова. Оп, само че камерата тук е доста гадна да оправя първо. Да, с контрола се стреля и сега тръгнем след това мазно копеле. Трябва да го напуцаме. Не мисля, че ще е някакво много трудно това. А може и да е трудно, не се знае. Да. По принцип мен това най-много ме дразни, докато зарежда града, но това си има причини. Това е защото играта е доста стара и всичко наведнъж не мога да се рендва и така се спестяват доста неща. Его е, сега то го убихме вече, его е. Мисията е изпълнена и ще изпълним другата мисия сега. Така ще влезем в града. Да пробваме от тука, опа, да. Не. Малко... също си има шанс, но не ми се опитва. Пак ще си влезе как си трябва в града. Да. Опа. Да. Това да ви кажа, имаме сървър вече на Multi Theft Auto Bay Creatures. Racy Cross сървър е много добър. Вече е портнат за 1.1, най-новата версия на Multi Theft Auto. Единственият проблем за сега е Ghost мода. Обещавам, че скоро ще го оправя този проблем. Не мисля, че е нещо много трудно. Да. Добре. Малко се дразна, че тук не може да се плува. Щеше да бъде играта много прекрасна. Нищо. Това не е чак толкова голям проблем. Значи се чуда дали да мина тази мисия или да мина мисията K. Ще мина мисията на К. В скобки K. Оправям камерата както си е по мой вкус. Да, и също така да ви кажа,
и нов мод на San Andreas ще излиза скоро. San Andreas Bulgarian Edition. В описанието ми в VBOX има линк към бета версията на мода. Прочетете внимателно какво е написано в сайта. И там има линк, обаче трябва да го прочетете внимателно все пак, защото да. Има инструкции как се инсталира и всичко, просто трябва да прочетете малко. Да, и ако искате San Andreas на български, вижте в описанието ми. Аз скоро ще започна епизод на нея, но първо ще изчакам да излезне пълната версия и така нататък. Аз също участвам отскоро в този проект. Но не е нещо, не съм направил нещо сериозно, може би само 3 мисии съм превел, но все пак съм помогнал с нещо. 24 или 25 или не знам точно колко човека участват. Да, това е горе-долу. Така че посетете сайта на Morty Team, така се казва отбора. Окей, steal a cop car. Значи за да се открадне полицейска кола, това не е сред най-трудните неща, както знаете. Такива мисии принципно очаквайте някъде около... Его е! Някъде около вас очаквайте. Его е, сега гледайте как ще се открадне колата. Добре. Аре. Ето го. Добре. Доста гадно се разбих сега. И между другото, много хора са ме питали която е любимата GTI. Много е трудно да отговоря на такъв въпрос, но всъщност тройката ми е любимата, защото съм играл първо на нея и най-много време съм играл на нея. Сега трябва да излезе първо от магистралата преди да стигна до мисията. Щом има осмица, това не вещае нищо добро. Само знайте, че вашия приятел скопки негър 8-бол е на около и ще се запали нещо с него. Оп, обърках гаража май. Добре. Да, даже обърках и прякът. И да, ако искате може да се присъедините в новата ни група на BG Creatures, която сме направили. В смисъл не на BG Creatures, а група, която сме направили ние от BG Creatures. Групата се казва такова. Оф, забрах как се казваш. Мултитефт Ауто BG, МТА BG. Вижте профил ми. Само че сега тук забравих какво трябва да се прави. Ще паузирам видеото като сета. Да, веднага се сети като спрях клипа. Да. Видете с полицейската кола. Караме вътре. И сега става окей, now go to the police station. И между другото да ви кажа нещо много важно, което много хора са ми писали, ама все пак ще го повторя или ще го потрета. Не използвам никакви читове. Това не е геймплей, ако използвам читове. Защото само нубовете използват читове. Нали, разбира се, когато не се използват мисии и такива неща, не е лошо да се използва. Не е нещо. В смисъл, готино е да понякога си читваш, да, но аз по принцип на тройката само мисии минавам. И някакви такива състезания минавам. Мен това ми е главната цел. Опа, в лимузина се блъснах. Добре. Май гадно да се блъснеш в лимузина. Не, не е най-гадно. Най-гадно е да те сгази танк. Окей. Сега. Тук може би ще стане напечено. Добре, че имам оръжие в мене. А, откъде се влиза? Охо, долу тук е някакви входове, глупости. Аз с колата даже влезнах. Тук е бат. Охо, даже ми отвориха. Сега ти културните хора. Да, тук знам, че ще става някакъв купон. На нула. А, отваря, бе.
Ара, отваря. Опа, тука заби. А, шит. А, лаг. Лаг. Лаг, ще паузирам за малко. Да, надявам се да се оправи лага. Може би, защото нямам достатъчно място на харда. О, ще паузирам отново, шит. Така, не знам защо стана това, бе. Аааа! Досаден лаг! Много ме дразни, когато лагва. Просто изведнъж идва и започва да лагва като някакво нагло нещо. Аре бе, поспри малко бе. Трябва да влезе отново тук и да излезна. Много яко. Мисля, че от задния вход по-яко се излиза, ама не, не съм познал. А, ето го, тоя пич трябва да го убием, май. Кого трябва да го правим това? Да го спасим ли какво? Аре, не. Пич, аре, иде, бе. Аре, ви седме. Качва се бързо, пичага, а така. Аре. Бързо към пен спрей. Бързо, аре, отваряй, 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 бързо. Е, бати, културните хора отварят ми, нищо, че ме преследват. Ай, продължава да ми лагва. Окей, свалих една звезда, това е добре. Трябва да се успокои малко този хеликоптер. Ама, тука ще го спра, докато стигна това, защото лагва. Ами да, току-що вкарах колата в пейнт спрея и искат да закарам оня дришо до някъде. Но играта продължава да лагва. Не знам какъв е то проблем. Много гаден проблем е това. Така, мисля, че оправих лага. Да, оправил съм го, не знам за колко време. Да, вкарах колата в пейнт спрей, в смисъл... махнах полицейската и взех тази, защото ако не знаете, полицейските коли не могат да се не могат да се боядисват в пейнт спрей, затова взех някаква кола просто и така от улицата и я пребоядисах. И така спряхаме го на полицайите, това е. Сега ще свършим тази мисия, както и епизодът за днес. Само че преди да свършим тази мисия ще направя нещо готино. Не, не беше това свързано. Това не беше готино вече. Аре бе, аре бе, аре бе, излез от колата бе. Аре бе. Не бе. О мага бе. Исках инфернос бе. Нищо, аре. Иди тук. На то ми каза нещо на джигипонски. Не го чух. Охо, 30 000. Его е Стайлан! Yeah! Модератор на GTI BG се казва Стайлан. Са, какво ще я правя? Да, трябваше ми Инфернос. Правя нещо готино, ама... Като знам, че Инферноси се спамват по-рядко и от Лайно. И то бега даже бе, излез от колата бе. Нали за това те... да му се не види, не стана. Ето тук ще направя едно малко задръстване, така. Инфернус. Окей, имаме банши. Пак върши работа. Излизи пичага. Да, искам малко да покарам изграда просто. Като за финална клипа. Да, бе, много добре карам, yes. Не, карам толкова некадърно, защото до сега съм играл Сан Андреас мултите в талото. Ето си Сан Андреас, само че е мултиплеер. И да, там физиката е по-различна, всички от вас знаят и затова така. Не съм свикнал с тази физика тук. Ах.
Охо! Да, видях, читах, но както и да е. Сега... Какво да направя сега? Да видим. Ай, между другото, ако се завразя, че този клип е малко по-сериозен от другите, да, по-сериозен, защото... вече съм обещал, че клиповете ми ще бъдат малко по-сериозни. Като изключим Rage Quit епизодите, единствените, значи, ако ще гледате нещо сериозно, гледайте всички клипове, освен Rage Quit. Защото Rage Quit ще бъде лигавщина, като цяло там някакви игри ще се лигавя, ще се дразня и такива неща. Така че не се притеснявайте. Ако искате лигавщина, ще намерите в тези клипове. Ако искате сериозно, ще гледате Grand Theft Auto, Call of Duty и така нататък. И като цяло беше всичко това от мен. Това нямаше никаква синтактика. Въобще не беше подредено добре това изречение, но това няма значение. Важното е изреченията да не са подредени добре. И за доказателство ще ви даме това. Бум! Блъснах свещена кола. Айде бе. И да, това беше всичко от мен. Радвах се, че гледахте бъдя клип. Bullshit! Шупи го то. И да, това е като цяло. Окей. Бък. И... О, на том късна главата, гадно. И това е всичко от мен. До виждане.